възлюби, спрати своя роден син и отиди на кръста за теб и за мен. Който приема сина, има вече живот. Който го не приема, Божия гняв остава върху него. Той вече е осъден. Защото Господ предаде всичко в ръката на сина. Нали, Отец предаде всичко в ръката на Господ Исус. Затова, брат ми и сестро, Словото идва ли към нас, какво трябва да правим? Взимаме го, фащаме го, това е за мен. Аз трябва да се чета, трябва да се пребъдвам, трябва да се моля, трябва да имам Слово от Бога. Искам да седна по Словото, всяка сутрин и вечер, по другото време. Вижте, 2 часа не може да стоим в едно служение. Ма като отидем, пуснем интернет програма и влезем в TikTok или в Facebook и гледаме. Сега гити, 2 часа стана. 3 часа. Лягаме да спим. Представете си. Аз да се събера и жена ми да гледам телефон 3 часа вътре в телефона гледам. А някои сестри го правиха това нещо. Някои сестри го правиха. И аз да видя жена ми 3 часа в телефона и тя си говори, какво прави? Спи. Ето гледам как се готви. Гледаш как се готви. Хората се напълняха с боклуци от тези джажи. Ние го използваме да качваме само проповедта